Umbrella. Только сейчас. Ням. Писка. Скоси бавно. Да. Исправи, исправи. Дай на другую сторону. А ты угас. Напред ли? Не, не, на... Колко? Така ли? Още малко. Така? Е, напред малко. Малко напред. Ма само леко ще ме дръпнеш, нали? Не със сила. Нали го върза на това, бе? Да. Да.